Какво време ни очаква? Изпращаме месец февруари, доколкото дочух аз. С хубаво време, слънце, високи температури, събота и неделя. Обаче... Така. Давай. Като ще говорим за февруари, да отворим една скобичка. Може да стане голяма, защото от края на февруари зависи каква ще е зимата, изминалата зима у нас. Защото има много голяма вероятност, ако февруари завърши с аномалия определена цифра, това да бъде най-топлата зима у нас изобщо, откакто се правят метеорологични наблюдения. Миналата година имахме такова нещо. Така. Сега сме на път това да стане за втора поредна година. Не че нещо, кой знае какво, но до сега не се беше случвало две поредни зими да подобряват най-топлите рекорди. И гледайки така прогнозите до края на месеца какво ще бъде, то ще бъде по-топло от нормалното. И въпросът е, че това по-топло най-вероятно ще бъде с такава стойност, че да направи изминаващата зима най-топлата. Разбира се, сега някой ще кажат, то ни писна от се най-топлата. Еми, какво да направим? Така се случват нещата и преразпределението на въздушните маси, че това е факт. Да, миналата година, като беше най-топлата, новата най-топла зима, скептиците казаха, абе, то е най-топлата, ама в Северна България 2006-2007 става най-топлата. Сега пак ще кажат, сега ще е най-топлата, защото пък в Северна България аномално топла, да. Наистина необичайно високи температури и през трите зимни месеци, през декември, през януари, през февруари, и по този начин, като теглиме чертата, ще имаме най-вероятно, казвам най-вероятно, защото месеца не е изтекал, но перспективите са такива, че до края на месеца температурите да бъдат доста над обичайните. А сега да се върнем, затваряме вече скобичката, и да се върнем на подробностите. Подробностите, че предстои топло време. Не, че сега е студено, но на фона на 15-20 градуса, които имахме в началото на февруари, не се вижда студено. Но дори и сега, забележи, е по-топло от обичайно. Даже сутринта с едни мои студенти имахме и ги питам как ви се струва времето навънка. И те казват половината. Казаха, се ни е тая, другата половина казваха, че е студено. И викам, добре, студено, 4 градуса ви е студено. А знаете ли, че това е с 5 градуса по-топло, отколкото трябваше да бъде? Тоест, дори в момента, когато ни се струва, че е студено, той е по-топло. Дай в конкретика с конкретика. Градуси и дни, защото имаме точно 5 минути на разположение. 5 минути. В конкретика, днеска е последния от поредицата, как да кажем, по-прохладни дни. Така. От утре предстои отново повишение на температурите. Супер. Днеска след обеда все още тук-таме ще попревали, след обеда и Софийско има вероятност, но от утре предимно слънчево време, сутринта все още разкъсващи се и намаляващи се облаци, но като цяло утрешния ден ще ни предложи между най-вероятно между 5 и 8-9 часа слънчево грене, гарнирани с повишаващи се температури. Да, сутринта близки и дори под нулата, но през деня достигащи стойности от 10-11 до 16-17 градуса. Петък и събота още по-високи стойности максимални, от порядъка на 15, дори до 19-20, че тук-таме отново можем да прескочим тази психологична граница от 20 градуса. Отново на фона на предимно слънчево време, няма да липсват и времени заоблачавания, но с тези градуси, които споменах преди малко, тези заоблачавания няма да водят до някаква неприятно усещане. Неделя, силни южни ветрове, които ще поддържат високи температури. Да, не толкова колкото в събота. Максимални в неделя най-вероятно 13-18 градуса. Но тези силни ветрове ще създават неприятно усещане, особено по високите части на планините, където над 2000 метра, над местата, където са гористи, ще има проблеми най-вероятно и с работата на ски съоръженията по най-високите части. Това топло време обаче ще бъде гарнирано и с повече облаци. Дори тук-таме в планинските части ще превали на повече места. Ще превали в понеделник, когато температурите ще се понижат, но ще останат значително над нормите. Максималните ще са между 10 и 15 градуса, отново доста високи, след което предстои малко по-близко до нормалното време, но отново с по-високи температури. Валежи са възможни едва в последния ден на февруари, 29-ти тази година, високосен месец февруари. И началото на март ще започне вече с близко до нормалното време, но
дори може и да попревали тук таме, което не е лошо, защото очакванията за влажен февруари не се оправдаха. За валежен февруари не се оправдаха. Сух е този месец. И прогнозите са, че ще бъде вероятно по-валежен. Всяка една капка в случая ще е ценна, така че да не се сърдиме, че в понеделник и последния ден на февруари има вероятност да превали. Това са ценни валежи, особено за планините, където снежната покривка е доста по-малко от нормалното. Няма да обясняваме колко важен фактор е за следващото лято, което предстои да има сега сняг, защото дори от пожароопасна гледна точка много е ценно да има в момента сняг и влага в почвата и по планините. Но така или иначе, март, да те успокоя, защото ти знам, че обичаш топлото време, да. Март също ще е по-топъл от обичайното, но ако така го кажем... Ох, това означава, че сигурно май и юни ще са някакви валежни месеци. Ами, има много голяма вероятност един от трите пролетни месеци да е по-хладен. Не е март. Значи оставаме вратичката за април и май. И по-голяма е вероятността май да е по-хладен, отколкото април. Защото тенденцията е голямата наднорменост, която имаме в момента, постепенно да изплитнява с напредване на пролета. Следващия път, като дойдеш, друга информация да ми донесеш, имаш задача да промениш концепцията на времето за май и юни. Благодаря ти, Симо. И аз благодаря. И нека времето бъде с нас. Дано е така. Благодаря ти много за това, че беше тук. Симеон Матев, наш приятел, климатолог в студиото на Твоя ден, с информация за това какво време ни очаква да се насладим на почивните дни. До тях обаче има още доста време да изработим, уважаеми зрители. Затова утре сутрин, точно в 9, нека да бъдем отново заедно. Хубав и спокоен ден. Гледайте Нова Нюс.